Здравейте, това е Бизнес Дейли, икономическото предаване на телевизия Европа. Аз съм Димитър Вучев. Продължаваме във втората част на предаването. Насочваме се към енергийни теми. Тук при мен е Константин Константинов, който е изпълнителен директор на Българската независима енергийна борса. Здравейте, добър ден. Здравейте, добър ден. Благодаря за приятната покана. Благодаря и аз за поканата. Имаме конкретен информационен повод, по който правим това участие. Това е започването на търговията в рамките на деня. В рамките и, разбира се, на борсата. Но преди да преминем от това нещо, за да коментираме поне накратко така, профила на борсата, да кажем на нашите зрители всъщност каква е дейността на Българската независима енергийна борса и да кажем така 3-4 години от началото всъщност какво горе-долу беше постигнато. Всъщност компанията беше създадена 2014 година, като реално заработи първата платформа организиран борсов пазар ден напред, януари месец 2016 година. Общо взето, какво сме постигнали? Ами, за момента функционално работят всички възможни електронни платформи за борсова търговия с електрическа енергия. Имам предвид борсова платформа пазар ден напред, платформа за търговия чрез дългосрочни двустранни договори и, както вие започнете, пазар в рамките на деня. Това са три отделни платформи, които функционално обезпечават така целия спектър от платформи за търговия с електрическа енергия на пазар на едро. Колко компании търгуват в рамките на борсата? Ами, така зададен въпрос трябва да отговоря, говоряки за всеки отделен пазарен сегмент по-отделно, но да речем най-популярният пазарен сегмент, който стартира пръв пазар ден напред, там имаме 60 регистрирани търговски участника. И сега вече се насочваме към конкретната новина, която аз споменах и в началото. Търговия в рамките на деня. Какво точно означава това нещо? И естествено, как бизнесът ще спечели? Търговия в рамките на деня, така с две думи, означава, че сделки, купува и сделки продава, могат да се сключват възможно най-бързо до момента на физическата консумация и производство на електрическата енергия. При нас към момента такива сделки могат да се сключват до един час преди доставката на самата електрическа енергия като стока, което е доста близко до момента на самото производство и консумацията. Предвид факта, че тази стока е специфична, тя не може да се съхранява. По този начин бизнесът, както ме попитахте вие, с оговорката, че бизнес включват както производители на електрическа енергия, така и консуматори, така и дори търговци на електрическа енергия, логично е да помислим, че колкото по-близко се намираме до момента на производството и консумацията на електрическа енергия, толкова по-точни прогнози за тези нива можем да направим. И оттам следва заключението, че пазар в рамките на деня намалява разходите за небаланси, които се реализират от търговските участници. Тоест, чисто от бизнес гледна точка, от финансова гледна точка, това е една стъпка, която евентуално и поне такива са прогнозите, ще даде повече разполагаем ресурс на компаниите, ако може така да се каже. Абсолютно, да, правилно обобщение. Ще бъде финансово изгодно. Бъде финансово изгодно и в така най-песимистичен случай ще намали разходи. Ако стъпваме на един анализ по отношение на това какво наблюдаваме в Европа като енергийна политика, дейността на Българската независима енергийна борса, къде се позиционира и ние колко точно изоставаме или пък с какви темпове наваксваме, зависи как погледнем на въпроса, спрямо това, което имаме в Европа. Да, нали сега наблюдавам, че тече една кампания за така споделяне на добрите практики, на добрия опит, на добрите резултати. Не е хубаво, може би, да говорим за изоставане, но е факт, че България е една от последните държави в Европа, които създаде такава кампания, енергийна борса. Мисля, че добре се движим. За по-малко от 2 години успяхме да пуснем в експлоатация, така да се каже, и трите сегмента, с които отново казвам, покриваме целия спектър от възможна търговия борсова с физическа доставка на електрическа енергия. И така догонихме и нашите съседи, членове на Европейския съюз и всички държави, които се занимават с това. Ползвам ли конкретен опит от някоя конкретна държава, която е извършила по някакъв начин тези стъпки и съответно ние да вървиме по така да се каже оттъпкана пътека? Ползваме. Може би това е едно от хубавите неща, когато си прекалено изостанал, че имаш прекалено много истории, които да разучиш и да ползваш каквото е необходимо. В контакт сме с абсолютно всички европейски борси,
Скандинавски, знаете, че стратегически партньор ни е Nord Pool. Те са едни от създателите на, на борсова търговия с електрическа енергия, така че с тях, заедно и с съседните ни пазарни оператори, Румъния са най-напреднали, вървим напред доста така бързо, бих казал. Често се прави това сравнение между България и Румъния. Доколко е релевантно в случай, колко още стъпки имаме ние да извървим, за да достигнем това равнище, което имат те? В момента сме абсолютно изравнени като позиции с колегите. Единствено ни липсва достатъчно ликвидност, т.е. достатъчно количества, които се търгуват през нашите платформи, но имаме, нека имаме предвид, че нашата пазарна зона като обем не е толкова голяма, колкото румънския пазар. Да, и т.е. вероятно и така процес на време може би да измине все пак, защото там пък е започнал този процес доста по-отдавна. Доста по-отдавна, преди 17 години. Добре, една друга тема е изключително важна. Доколко дейността на Българската независима енергийна борса може да остане в рамките само на нашата територия? Съответно, по какъв начин може дейността да излезе извън България и естествено да стане по някакъв начин регионална? Доколко може да остане в рамките на България, мисля, че на теория може да остане. Но практически не би трябвало това да се случва, защото България все пак е страна членка на Европейския съюз. В тази връзка би трябвало да изпълняваме политиката на самия Европейски съюз. А тази политика в сферата на борсова търговия с електрическа енергия е създаване на така наречения общ енергиен съюз, където всички пазарни зони да бъдат обединени. Тоест пътят за българска независима енергийна борса е да търси пазарно обединение поне с съседните на България пазарни зони, членки на Европейския съюз, защо не и с тези, които не са членове на Европейския съюз все още. Казвате обединение, какво точно разбираме под това обединение? Може би някакви единни платформи или? Не единни платформи. Двете борси на двете пазарни зони продължават да си съществуват, но нека така да го кажем. Купувачите и продавачите в една от тези две пазарни зони ще могат да търгуват и в другата такава, като едновременно с енергията те ще купуват или ще продават трансграничното право за пренос. Това е възможността да преминава енергията от едната енергийна система в другата. Доколко обаче технологичното развитие на такова равнище, което позволява в рамките на една такава голяма общност, каквато е Европейският съюз, да има трансфер на енергия? Аз не съм запознат, признавам си, чисто технологично. Това доколко е възможно? На 100% е възможно, включително и за българска независима енергийна борса. Платформите, всички платформи, с които работим, са съвместими с платформите на останалите борсови оператори, така че въпрос на споразумение между българския борсов оператор и преносния оператор от една страна и тези два оператора от съседна пазарна зона, което би трябвало да бъде в процес. Винаги, когато коментираме каквато и да е тема, един от логичните въпроси е къде са проблемите. По отношение на дейността на Българска независима енергийна борса, има ли някъде някакви проблеми и какви евентуално са те? За момента не бих така конкретизирал никакви проблеми. Както започнахме в началото, благодарение на екипа на компанията и благодарение, разбира се, на всички институции и търговски участници, както в България, така и извън нея, бяха създадени тези три платформи. За момента те работят безпроблемно. Така че от тук насетне просто трябва да следваме нормалния ход на събитията, именно пазарно обединение с някои от съседните пазарни зони. Често се коментира темата около ЕРП-тата, доколко тя така, по някакъв начин засяга българска енергия, независима енергия на борса и защо целият този казус и проблем, който настана в последните месеци. Имате предвид смяната на собствеността ли? Да. Не бих казал, че бихме били засегнати като енергийна борса от това. Не влияе по никакъв начин на ситуацията. Добре, и все пак, ако може да се върнем на темата по отношение на регионалното развитие, естествено доколко и кога, по-скоро както вие ме коригирахте, кога точно Българската независима енергийна борса ще стане активна част, разбира се, от целия пазар, какви стъпки трябва да бъдат предприети от тук насетне, за да може тази комуникация да се подобри и от кои български институции, евентуално, освен, разбира се, енергийната борса, зависи целият този процес? Да, тук мога да споделя информацията, че още от самото си създаване, изстъпвайки в стратегическо партньорство с колегите от Nord Pool,
Българската независима енергийна борса стана пълноправен член на едно обединение MRC, в което членуват всички европейски борсови оператори и преносни оператори. Точно това обединение се стреми към създаването на този Европейски енергиен съюз и от тази гледна точка ние сме абсолютно готови с всички критерии, които трябва да се покрият и параметри, по които да работят нашите платформи. В момента дори изчакваме колегите от Румъния да се присъединят към този консорциум. Да изпълнят... Ние сме една стъпка по-напред. В този случай наистина сме по-напред от тях и да изпълнят всички изисквания, така че системите да станат абсолютно съвместими. Като отговор на втората част на въпроса ви, мога да дам така доста пресен пример. Миналата седмица започна подписването на един меморандум между България и Македония, по силата на който меморандум се стартира проект за обединение на тези пазарни зони. Със сигурност колегите от Македония имат доста работа да свършат, предвид факта, че те още нямат енергийна борса. Там ние сме доста по-напред от тях, но се надявам, че всичко като бъде разписано като срокове отговорности, нещата започват да се случват. Страни в този процес, както ви споменах, са националните енергийни регулатори, преносните оператори и борсовите оператори. От българска страна това са Комисията за енергийно и водно регулиране КЕВР, електроенергийния системен оператор и Българска независима енергийна борса. От македонска страна в случая са македонски енергиен оператор, техния преносен оператор, наречен МЕПСО, и пазарния оператор, който към момента е управление в преносния, но там би трябвало да се създаде нова компания, както в България стана преди няколко години, и да се отдели като юридическо лице. Понеже казахте, както беше създадена в България преди няколко години, едно друго събитие, което се случи в тези няколко години, е, че Българската фондова борса придоби това дружество. Как точно се промени по някакъв начин неговото развитие от там насетне? Естествено, по какъв начин това, че фондовата борса и независимата енергийна борса са заедно практически, влияе върху изобщо функционирането и на двете институции? Това е доста скорошно събитие. Мисля, че официалната дата на придобиване беше февруари месец тази година. Надявам се, така че към момента мога само да се надявам. Да. Сигналите мисля, че до сега са добри, а именно това, че двете борси, фондовата и енергийната са заедно, да бъде така самата стъпка, добро сечение на обстоятелство. Самата стъпка удачен ход ли беше, ако погледнем така по... Самата стъпка, вие знаете, смяната на собствеността на Българска независима енергийна борса беше по изискване на Европейската комисия и Български енергиен холдинг, първият собственик на енергийната борса, го беше поел това като ангажимент още 2013 година. Целта беше да няма никакви съмнения и собствеността, и менеджмента, и управлението на енергийната борса да бъде отделено от останалите енергийни предприятия, които така или иначе по естествен път са участници на самата енергийна борса. Така че това нещо е изпълнено както е договорено и мисля, че е за добро. В край на краищата ние като служители на Българска независима енергийна борса, сега имаме възможност да черпим информация и знания от колегите от Българска фондова борса, където особено с процесите по клиринг, сетълмент и управление на риска са доста така професионално запознати. Дори започнахме един проект по въвеждане на клирингова къща, което, вие знаете, клирингова къща не е така на жаргон казано шега работа, особено да, за малки пазарни зони. Обясниме с две думи на нашите зрители, защото не е особено специализирана аудиторията. Каква дейността на самата клирингова къща? Клиринговата къща се грижи всеки, който купи енергия, да може да я заплати и всеки, който продаде енергия, да може да я достави. С две думи е това. Тоест, да. Управление на риска, да. И клиринговата къща гарантира, че всички сделки, сключени на каквато и да е платформа, оперирана от Българска независима енергийна борса, ще се случат. Тоест, енергията ще се достави, енергията ще се приеме и ще бъде заплатена. В какъв етап или по-скоро в какъв момент в бъдещето очакваме така, осъществяването и сформирането на такава клирингова къща? Ние сега сме в самото начало на този проект. Надявам се така в рамките на няколко месеца да имаме по-конкретна визия. Но пак казвам, това е сериозен проект, сериозно предизвикателство и нещата трябва да се изпипат. Това ли е следващото голямо нещо, което предстои пред енергийната борса? Това, заедно с, надявам се, пазарно обединение с някоя от съседните пазарни зони.
И разбира се, от там насетне какви други големи такива проекти планирате, освен разбира се текущата новина, която сега споменахме за търговията в рамките на деня. Предвид това, че сме си изпълнили ангажимента да оживим трите платформи и покриваме целия набор от борсова търговия с електрическа енергия, нека да завършим проекта с клирингова къща и евентуално пазарно обединение. Не забравяйте, че това пазарно обединение, дори на теория, може да се случи с всяка пазарна зона. Ние имаме доста граници съседни. И нека след това да коментираме по-нататък. И разбира се, все повече компании да търгуват в рамките. Да, в интерес на истината не можем да се оплачем от брой активни участници. По този показател сме на едни от първите места в Югоизточна Европа. Добре, много благодаря. При нас беше Константин Константинов, който е изпълнителен директор на Българската независима енергийна борса. Коментирахме конкретната новина, информационния повод, откъдето тръгнахме. Става дума, разбира се, за търговията в рамките на деня. Едно събитие, което очаквахме, което ще раздвижи пазара, допълнително ще даде все повече и повече така, възможности на пазарните участници. Както чухте от самия господин Константинов, около 60 компании търгуват в рамките на една от платформите, която е най-разпространената, най-активната. Така че това е към момента. Естествено, регионалният фактор също е важен, така че предстои да видим какво предстои все още пред Българската независима енергийна борса. Толкова за тази тема. Сега продължаваме с кратка пауза, новини и отново тук стоят.